Да. Ти са смешни. Как? Тя пак показа нещо. Сега вече отиват. Баща ти с Кенбеко. Той е първи. Жени ще блъсне водата. Баща ти излезе, що? Излезе баща ти. Тя го крепи. Карай я да излизам. Тя пък тръгва обратно. Тя гледа за нас. Махай, махай! Аз ти казвам търничката да я видиш. Хайде, възпът. Къде е татко? Бабата се е тук. Къде? Колкото обърнах внимание, ето отиването ето ядето и са ветрее нагоре. Ага. И при нея. Гледа, ама на само гледа. Баща ти първо жени. Къде бе? Ето връща с женито малко назад. Един държи нещо червено в ръцете си и те са двамата от